Изненадан съм, че Казински се отказа от националния отбор. Познавам го и щом той казва, че във федерацията ви има нещо нередно, то трябва да се разследва и да му се обърне внимание. Мисля, че Световната централа трябва да се намеси и да провери този случай. Ако аз кажа нещо в Бразилия, то веднага ще бъде взето предвид, защото аз съм Морило Ендрес и няма как да говоря нещо, което не е истина. Такова би трябвало да бъде и отношението в България. Вярвам на Казински и се надявам, че ще бъде направено разследване на това, което той казва. If he say something, maybe something you need to investigate.